Когато тренираме вкъщи и правим лицеви опори, всяка една от значения, за това е хубаво да изгладите качествено, да изпълняваме лицевите опори. Ето и първия съвет. Най-важното е да пускате додолу. Пускате додолу лицевата опора, горе стягате гърдите, като натискате максимално земята с ръцете, стягате гърдите и като усещате стягане, тогава е качествено. Без ето такива 200 лицеви опори няма смисъл. Додолу, горе стягате, като натискате земята. Второто нещо, лактите са на 45 градуса. Когато пускате, нито срещу раменете, ето така лактите, защото може да ги контузите, нито много прибрани до тялото, защото е трицепс. Някъде по средата е златната среда, когато правим за гърди. Додолу, лактите по средата. Когато пускаме лицевата опора, гледайте ето тази част на ръката да не се огъва назад, настрани, напред, да е максимално права и движението да става само в лакътя. Ето така. Максимално права, без да я движа много назад и напред. Другото движение се случва в лакътя. Като пускате, взимате въздух, като натискате и издишате. Това са ми съветите. Пишете коментар, ако са ви харесали, споделете с приятел, който тренира вкъщи или има нужда да види това за лицевите опори. Изпробвайте, кажете дали ви е помогнало и се абонирайте за канала за още подобни видеа.